Здравейте! Точно в 9 започва Доброто с БНТ 2 от София. Аз съм Тони Рапонска. Днес ще си говорим за това, могат ли модерните технологии да бъдат в полза на здравето и красотата. Ще ви представим иновативни технологии за подмладяване на кожата посредством кислород и изглаждане на бръчките чрез радиочастотни процедури. Още в началото на предаването ще се опитам и да ви кажем абсолютно всичко за перманентния грим. Как се прави, безопасен ли е, има ли странични ефекти, болезнена ли е процедурата. Разбира се, ще ви предложим и атрактивни демонстрации и по двете теми в студиото. Всичко това ви очаква през следващите 60 минути. Останете с нас, наистина ви обещавам, ще бъде интересно. След всичко казано до тук, време е да поканя и моите гости днес. Вили Буршукова, заповядай. Тя е майка на 3 деца, бизнес човек, отличен български коафьор и гримьор. Заедно с нея ще разнищим буквално абсолютно всичко, свързано с перманентния грим. Нали така? Разчитайте на мен. Заповядай, настанявай се. Разбира се, ще поканя и нашия модел. Това е Милена Заркова, която тук в студиото ще се подложи на тази процедура. Малко по-късно към нас ще се присъедини и доктор Йоана Алексова, с която ще си говорим как модерните технологии могат да помогнат за здравето и за красотата. Добро утро! Добро утро! Благодаря ви, че приехте поканата. Започвам директно с първия въпрос, най-елементарния. Може на някой да им изглежда глупав, но що е то перманентен грим? Перманентен грим, това е една много подходяща за всеки тип кожа процедура. Изключително удобна за ежедневието на принципа на татуировката. Всеки всъщност може да си я позволи. Всъщност това е една татуировка, която трае определен период. Временно. От време. Временна татуировка. Не е за цял живот. От 3 до 5 години. И ще ви кажа точно защо е направена временно. Защото с течение на времето за 5 години самото лице се променя. Не само, че лицето ни се променя, но и вътрешната ни чувствителност, убеденост в дадени неща, нашия характер се променя. И точно поради тази причина може да решим, че след 5 години искаме по-дебели вежди. Крайна сметка и модните тенденции се променят. Точно така. Така че това е много удобно за това да бъдем в крак с модата, с тенденциите, новите технологии, излизат нови неща. Така че татуировката стои между 3 до 5 години, в зависимост от това какъв е цвета. Много е важно, ако е по-светъл цвета, тя седи много по-малко време. Ако се прави само като светло сянка, също малко по-малко стои като времетраене. Сега много нашумяло, така модерно да се казва 3D технология. Какво е това? 3D технология? 3D технология. Това са техника, която се прави косъм по косъм, като малки чертички се рисуват. Косъм по косъм, но къде? Повеждите? Повеждите, но те дават една илюзия на дълбочина и на ефект на веждата, който не е плътна, а е само с леки реснички. Като истинско изглежда. Като... И другите изглеждат като истински, но вече въпрос на вкус. Така. Аз искам обаче да... Аз съм човек, признавам си, който е консервативен в това отношение. Представа нямам какво представлява перманентния грим. Съвсем честно си признавам. С какви материали се работи? Това са някакви специални бои за кожа? От какво са тези всички бои? Опасни ли са? Всички бои са разработени изцяло на растителна основа. Няма химия в тях. Не дават никакви алергии. Хора, които са идвали при мен с много алергии и така са опасявали дали няма да се получи някаква реакция, правиме тест обикновено на кожата, някъде на скрито място, или пък от игли, или нещо такова. До сега, в моята 17 годишна практика, нямам такъв случай. Така, значи продуктите са абсолютно безопасни. Да. Ако човек се притеснява, пък може предварително, добра идея, може би да си направи такъв тест за различни алергии. Мога да ви кажа от какво най-много се притесняват клиентите. От какво? Най-много се притесняват от болката. Така, боли ли? Значи, има достатъчно обезболяващи средства, унгвенти и всякакви материали, с които работим. И много е важно самото психическо състояние на човека. Много е важно да са се хранили преди да дойдат. Да са се хранили. Да са се хранили, да не са в цикъл, жените специално. Да. И защото тогава организмът е по-чувствителен, много повече може да има лимфа или кръв, нали,
понякога път се случва, когато работим на устните. Ние сега ще покажем стъпка по стъпка какво всъщност се случва. Да. Така че ще не специално, не случайно сме подготвили и тази маса. Аз съм довела и Милена. Да, и Милена, която, на която благодаря, че се съгласи да се подложи на тази процедура тук в нашето студио, което си е доста сериозно така решение. Аз не бих се навила, например. Ти много искаше... Защото си предубедена. Да, много искаше ти и аз. Ето, да виж се подложа. Моите вежди, погледни, виж колко естествено и добре. Твоите вежди са направени с перманентен грим, така ли? Вече от година и половина, да. И когато влезе да плувам, когато отида на плажа, няма да се притеснявам, че някъде ще ми се изтрие, нещо ще ме види някой или ще остана без вежди като болна, нали? Така че много всъщност, удобна да кажем процедура. Първо, преди да започнем с процедурата, къде може да се направи такава, такъв перманентен грим? Добре е първо да проучите специализиран салон или заведение за това нещо, сертифициран. Да не попадаме на случайни хора. Да, това защото е най-страшното това е лице другото. И да. Имаш един въпрос, който ти ми зададе преди малко. Малко преди началото на предаването. Да. Ако някой сбърка. Ако някой сбърка и спада в ужас, какво правим? Аз съм на линия. Трябва да ви кажа, че непрекъснато оправям някакви неща, които някой е сбъркал. Но, защото буквално едно трепване на ръката, ако случайно кихнеш докато правиш процедурата. Особено или нещо, за очната линия ти работиш в клепача вътре. И да, там да кажем къде се поставя перманентен грим. Може да се прави перманентен грим на вежди, на устни, като контур или цялостно попълване, очна линия, отгоре, отдолу. Може да се прави като светло-сянка на миглите. Може да се направи на темето на косата, като се имитира коса. Затова за хора, които страдат. Които страдат специално повече степен. Мъже си го правят това нещо. Правя ореол на гърдите след химиотерапия и реконструкция на гърдата. Също така може да се направи лек руш на бузите. Навсякъде, където може да се постигне желания ефект. Но сега най-добре е да ви покажа. Добре, давай тогава да видим. Защото за мен, предполагам, че и за много зрителки наши тази процедура е... Между другото, много ли българки се подлагат на тази процедура? Много. Да. Вече не е толкова. Аз ще мина и така, хем да виждам по-добре, хем значи, да не преча. Трябва да ви кажа, че... Факта, че има грим по нейното лице, не пречи ли в случая? Не пречи. На мен специално не ми пречи, защото работя с изключително финна писалка. Ето това е писалката, която в момента ще сглобим. Игличките, искам да кажа, че са за еднократна употреба. Те са изключително тънички иглички. Те са тънички, като много малки, като инсулинови иглички. Почти не се усещат, като хапване от комарче. Uh-huh. Работи се изцяло... Няма ли да я намажем с нещо, за да ня боли? Така, аз предварително... аз да помисля за нея. Сега, аз предварително съм я намазала с една лидокаинова пастичка, така, която стои на нея 10-15 минути. Ето по този начин. Сега, при нея искам да кажа, че вежите и в края, ще работим само в края, така, защото тя от скубане си ги е почти вече ги почти няма и са се няма. Заличили. Така че ние ще допълним съвсем малко към красотата на нейните вежди. Ето това е. Имаш ли нужда от помощ? Не. Работи се с ръкавици. Естествено, това е изключително важно, защото важно не се знае. Важно е да се знае, че се работи с... А тече ли кръв, когато... Не, вие сега сами ще видите, че няма никаква кръв. Нищо страшно няма. Не е болезнено. Ето и тя самата може след това да ви каже. А има ли някаква опасност? Примерно, аз не знам как е нервирано там лицето, но да се засегне някакъв не. Нерв. Там, тук се работи в съвсем повърхностно на кожата. Не влизаме в дълбочина. Така че няма никаква опасност да се засегне някакъв нерв. Това не е инжектиране на ботокс или някакви такива други процедури, които са на по-дълбоко ниво. А в крайна сметка това са неща, които се правят не само от суета и не само заради красотата, а и когато човек следствие на някакъв сериозен здравословен проблем му са се случили такива неща. Може да има белек. Обикновено тинейджърките сега се изкупват до нула веждите и след това, когато искат да ги възстановят, ето вече машинката ни е готова, вежди там не растат. Така че тогава се намесваме ние. Боичките се казахме на растителна основа. Преди да се започне работа, боичката се разбърква хубаво. И сега ще направим при нея една лека светло сянка в края, така че да оформим само формата, която
е дадена. Какъв е твой съвет, ако човек за първи път си прави подобна манипулация, откъде да започне? От веждите, може би? Там първо най-малко боли, според мен. Може би от веждите. Значи, най-болезна, ти може да си работиш, да? Най-болезна процедурата е на устните. На устните. Но там слагам такава опойка, която е с дентална анестезия, така че не се усеща абсолютно нищо. Ето сега потапям игличката внимателно в боята. И започваме работа, леко от връхчето. Притеснявам се повече от тебе. Няма нищо притеснително. Ето, виждате. Сега ще направим вежите на Милена, връхчетата. Виждаш ли колко да, фирно става? Виждам. Нито пръска, нито цапа, нито... Боли ли те, Милена? Не, не те боли. Така ще кажеш ти. Имаш ли друг избор? Значи може да легнеш и тебе да те направя, за да видиш... Не, аз трябва. Имам нужда от около седмица психическа подготовка за подобна процедура. Така че, ето виждате, веднага се получава. Добре, ако си направим перманентен грим на веждите, да, и след това веждите ни съответно прорастват, как... Тази линия, която в момента ще дадем, само ще ви помогне по-лесно да поддържате нормална форма, без да се затруднявате да правите формата всеки път наново и наново. Ето. Ако се окаже, че примерно веждата е станала крива... Няма как. Няма ли как? Не особено... Значи, затова имаме втора процедура. Да. Значи, това не казахме, че се прави първо една процедура, и след това? И след това се прави още една процедура, точно поради тази причина, защото ако има някъде неравност, а искам да кажа, че се хваща една лека коричка, която е забележима само за самата себе си. Да, усеща се една лека коричка, може да се получи леко зачерняване, което отминава до 30 минути. Продължава ли да не те боли? Не. Не те боли. Добре. Значи усеща се като едно скубане на... Като ожилване се усеща на уса. Но... уса. Тя си жили сериозно усата. Не беше сполучливо сравнението. Но не боли. Стоиш съвсем спокойно. Аз виждам това. Не трепваш, не мърдаш, така че... А и това е много важно. Пациента да е спокоен, за да не пречи на работата на специалиста върху него. Така искам да кажа, че втората процедура също в контролния преглед е много важен. Тя се прави колко време след 20 дена до 1 месец след началото на първата процедура, така че да може кожата да максимално да зарасне. Така. И ако има нещо, което, примерно, коричката е паднала неправомерно или някъде е по-светло, по-тъмно, затова е прегледа наново. Или, примерно, ни е по-светъл пигмент и искаме да ни е още по-тъмен. Тогава може да го наситиме. А ако сме направили прекалено тъмен пигмент, можем ли може да го изсветлим? Да, искам да кажа на всички, че може да се изсветли пигмента без никакъв проблем. Ето, виждате сега. Направихме едната вежда. Вижте колко лекичко разликата. Просто една лека светлосянка, която само ще оформи... Само не знам дали нашата камера вижда. Можем да обърнем ето така. Виждаме ли добре? Виждаме ето тук, където е работено. Така. Така, сега ще продължим в само още малко боичка да си добавя. Трябва ти още боя. Имаш много цветове, те предполагам са за различните части на лицето, така ли? За устни, за очна линия. Ние сега няма да демонстрираме устни, защото там е най-сложно. Там е малко по-дълга процедурата. По-дълга е процедурата. Всъщност, колко трябва една такава процедура, ориентировачно? Ами, зависи. Ако не е много капризен клиента, трябва около половин час. Ако е капризен клиента, два часа. Ами, по-скоро... Той се оглежда непрекъснато. Да, и прав е. И аз бих се оглеждала. Но имам клиенти, които ми се доверяват напълно. Тогава всичко става много хубаво. Ти кога за първи път си направи подобно нещо? Ами, аз започнах всъщност да си махам една татуировка. Искам да кажа, с тази машина също така може да се махнат стари вежди. С тази машинка? С тази машина, с специален разтвор. Се премахват стари такива несполучливи татуировки. И след това може, само че процедурата изисква малко повече време. Ето, искаш да кажеш, че с тази машинка, така както си нанесла перманентния грим, ако случайно нещо не се получи, може да се махне. Клиента не се хареса, може да се махне с същата тази машина. Колко време трае премахването? То най-вероятно е и по-болезнено. Малко повече, около час.
около час, час и половина, зависи какъв е участъка, който ще премахваме. Ето сега... Но е нужна само една процедура или повече? Зависи, може и повече, може зависи и повече какво да ще махаме. Ти ми каза, че устата най-сложно се прави, защото... Защо? Защото там е най-болезнено ли? Не, това е лигавица и знаете, че лигавицата, самия горен слой на лигавицата, той се лющи непрекъснато. И за да остане добре направен перманентни гип, ето вече едната вежда ни е готова. Не знам дали ще имаме време за другата. Най-вероятно няма да имаме време и за другата да я направим, което не означава, че ти ще оставиш една вежда, нали? Да, разбира се, ще довършим. Ще ми се по-скоро да покажем различните неща, които си донесла и да разкажем повече за устата, за тези 3D. С какво ще я намажеш сега? Сега, да, искам да обясня, че след процедурата се намазва самото место с медицински вазелин. В момента при нея направих тази процедура, която се штрихова само веждата и става като светлосянка. Всъщност нейната линия няма да е плътна, а ще изглежда като косъмчета, които довършват линията на... Защото тя има доста косъмчета отпред, а вече назад съвсем изтъняват и ги няма. Както виждаш, няма зачервяване, няма кръв, нищо наистина. Няма болка. А това е каква? Това е медицински вазелин. Медицински вазелин. Който може да купите от всяка една аптека. А след като се направи процедурата, самите дами трябва ли да се поддържат по някакъв начин вкъщи, да, известно време? Сега поддръжката е много важна. Първите 24 часа местото не трябва да се мокри. Или ако искате да се измиете с мокри кърпички. Може да почистите лице. Не трябва лице да се мокри. Не трябва. Защо? За да не падне боята или за да не възпали? За всеки случай, за да може да хване хубава коричка и да не се възпали, да не се отрони самия пигмент, с който сме работили вече и сме го направили. След това, като се влезе в банята, се намазва отново с вазелин обилно, влиза се в банята, само че да не се кисне, да няма плуване, да няма солариум и някакви такива драстични неща, които донасят отлепване на епидермиса. Пък и в крайна сметка плуването може да ни донесе и някакви бактерии, които в тази третиран участък от лицето... Въпреки, че много малка е вероятността да се случи такова нещо, но за всеки случай... Но по-добре е да бъдем внимателни, да, и да ние това си обръщаме внимание. На кажи ми сега за устните и за скулите. Как със същия апарат ли се нанася върху същия апарат скулите? Предварително начертаваме желаната форма на клиента върху устните. Като може дори да ги направим като една визуална измама, оптична, в която те изглеждат по... Ти имаш ли на устните? Имам. Имаш. Добре, имаш и червило след това. Да, сега съм си сложила за вашето предаване. Добре. Но може да променим... А имаш само контур ли имаш или цялостно устна? Цялостно попълване, тъй като когато останете без грим, речеме, днеска нямаш време да се гримираш, и просто имаш естествен цвят на устните. Не е необходимо да бъде нещо червено, ярко или нещо много тъмно. Но има най-различни клиенти с различни вкусове, така че ние можем да направим всичко, което... Така, важно е преди да се подложим на такива процедури, да си дадем ясна сметка какво точно ни се иска. Да, много е важно клиентът да знае какво иска. Да, ако е нещо, не знае което какво е... иска, може да се съветва с човека. Да, е нещо вечна класика, защото трябва да знаем, че този грим не е за една седмица, за две седмици, а за доста дълъг период от време. Точно така. Така че трябва да е модерен и след 5 години, да си дадем сметка дали ще ни отива с промените на формата на лицето ни след 5 години. Искам да кажа още нещо за очната линия. Да, не споменахме очната линия. Това е нещо, което е изключително удобно, много сполучливо. Няма при него някакви грешки, не могат да се получат, въпреки че е много опасна процедура, работиш върху клепача. Може да се направи една дълбочина на окото, леко и финно, само в края на миглите. Mm-hmm. Така че когато се отвори окото, знаете, след баня излизаш и тогава миглите не са ти толкова дълбоко черни, затова се ги боядисваме. Тази лека сянка, която може да дадем в миглите, дава една пълнота на окото, една дълбочина, която не може по някой път да я постигнем всеки път с грим. Там е най-сложното. Аз може би сбърках, като казах, че устните са най-сложни и най-болезнени, но може би все пак клепача хваща много бързо, защото кожата там е много тънка, тургора на кожата там е с друга плътност и с друга как структура. И там игличката влиза много бързо, много бързо се работи и хваща. Слага се упойка, предполагам, там. Почти нищо не се слага. Почти нищо не се слага. Не се слага, но 100% гарантираш, че почти не боли, защото съвсем не може да не боли. И искам да кажа, че всеки клиент си има праг на чувствителност на болката. Да.
зависи от преживяни операции, страх и така нататък. Но всичко това нещо се преодолява взаимно, говориме си бавно, спокойно, провежда се процедурата, когато успокоиш клиента и му дъхнеш доверие, той ти се доверява, отпуска се и вече нещата тръгват. Не съм направила един и двама, така че ето. Така че, нека да подчертаем още веднъж дебело, че това не е само за суета, но и при здравословни проблеми от всякакъв характер. Това също при се... много онкологично болни, при много онкологично хора, болни, което... което между другото ми напомня да ми кажеш последни новини от твоята фондация. Да, нашата асоциация Промени живота си сега, върви с пълна сила дарителската кампания. Въпреки всички така, нали, им опитват се някои хора да противодействат на доброто, което правиме. Вие събирате пари за дами претърпели. Не само пари, но операции. Тази дарителска кампания за косата Дари коса, помогни на онкологично болен, даряват коса. Ние правиме перуките, нали? И специално за децата, малки дечица, които нямат възможност да си позволят такава скъпа перука, правиме перуки. И добре, че не мисля по-човешки. За да, иначе бих се обезкуражила от всичко това, което се случва в страната. Самата ти си имала такъв тежък период в живота си. Как се справи, буквално с няколко думи, за да... Само с вяра в Бога. Това само с вяра? Да, само с вяра. Нищо друго не може да помогне, защото някой път и лекарите казват божа работа и каквото стане това. Но продължавам да съм на линия, продължавам да работя. Много съм добре, вече 4 години, 8 месеца след операцията, след карцинома, като отказах, нали, и химиотерапията. Всъщност ти не си се подлагала на химиотерапия? Да, назначиха ми химиотерапия, но аз се отказах. Доста смело. Доста смело. Не го препоръчвам на никой, ако няма така откровение и водителство в живота си да го направи. Добре. Ти всъщност че... имаш доста интересен живот, но може би това трябва да бъде тема на друго предаване, защото ти се занимаваш с много интересна темата. Аз случайно разбрах, ти се занимаваш с организиране на, как дори се нарича, не знам, такива кампуси по целия свят, да, където помагаш на, как се казва точно? Мисии. Организираш мисии в различни държави. Благотворителни хуманитарни мисии в Африка, в Индия. Мисията в Индия ни стартира от феврари месец тази година. Следващата мисия ще е пак февруари месец. Записваме доброволци. Така че това е повод да направим отново една поредна среща. Благодаря ти за всичко, което ни показа. Благодаря и на Милена за това, може че да стане само и да покажете тази, преди и след процедурата, да се види, нали, да, че няма... Да, може би да се види по-добре. Едната вежда вече е готова, другата ще я довършим при нас в салона, така че... Ами, аз мисля, че бяхме изключително изчерпателни по тази тема. Дадохме доста полезна информация на нашите зрители. Показахме ви нагледно как изглежда всичко. Ако се страхувате, знаете какво представлява. Болката е съвсем мъничка. Ние оставаме на вълна грим и през следващите минути на предаването, само че не перманентен, а съвсем, съвсем обикновен. Какви са модните тенденции в макияжа през есента? Вижте съветите на специалиста. Цветни и бляскави устни и силно подчертани очи. Такива са модните тенденции през сезон есен-зима 2014. Ярките червила и цветните клепачи придават свежест пастелната есенна визия. Какви са модните тенденции в грима сезон есен-зима 2014? Много силни и ярки цветове на червилата. С гланц. Може и с частички, които да отразяват светлината. Съответно остава и очната линия, продължава да е актуална. Да се подчертае хубаво окото, хубави дълги мигли, с много обем. Фондютените с много голяма гама, нали, като цвят и съответно като текстури. Много плътни фондютени, съответно има и много леки сиси кремовете, биби кремовете, които са крем с цвят, силно хидратиращи. Как да акцентираш? Прасковени, ружове, така ефирни. Върху кое да акцентираме? Върху очите или върху устните? Окото винаги става по-магнетично, когато се подчертае. Вече цвета на устните може да го смениме през деня, съответно през деня, нали, да е по-леко, по-транспарантно, вечер да го засилиме. Но очите е много важно да се подчертаят. Дали ще са силна, хубава спирала, дали ще вкараме цвят, дали ще е по-опушено или по-изтеглено. Това вече зависи много и от темперамента на човек, от стила му. Така че мисля, че е по-добре да наблекнем на очите. Подходящи за ежедневието са сенки с седевен, прасковен или розов цвят.
късните часове на денонощието гримът може да бъде подсилен с бляскави частици. Опушеният грим също е предпочитан през сезон есен-зима 2014. Черният цвят се комбинира успешно с кафяво, златисто, зелено и синьо. Лора Славова съветва да внимаваме с сините и зелени нюанси и да акцентираме върху по-светлите тонове. За младите момичета съответно може да са по-перлени, за по-възрастните дами съответно нали, по-матови, защото така бръчките не изпъкват толкова, когато е по-матова сянката. Моливи много, които са разнесени с апликатор, нали, не са така графични линиите по очите. Моли вътре в окото, когато е по-голямо окото, да го прибере малко по-загадъчен поглед, да придобие момичето. Обемните мигли и очната линия са актуални и през този сезон. Натуралната визия тип без грим също не излиза от мода. Плътните вежди все още ли са на мода? Ами да, за съжаление обаче много от младите момичета допускат много големи грешки с веждите и трябва много да се внимава. Затова моят съвет е, че винаги трябва да се прибягва до специалист, защото така вкъщи, нали, седнал пред едно огледало, човек може много големи грешки да допусне. Какви, например? И много често срещано явление, знаете, момиченцата правят едни тънички чертички, така, което върви по окото, но не точно по формата на окото. И това вече придобива така един неприятен облик на лицето. Специално внимание трябва да се обърне и на фондиотена. За съжалението, по принцип е хубаво да има един лек фондиотен през деня, който пази кожата по същия начин, както нали, защитните кремове, слънчезащитните през лятото. През есента и през зимата е хубаво да има един крем с цвят, който да изравнява тена, в същото време да пази кожата. За добре завършена визия нанасяйте лека пудра и руш в праскови нюанси. Гримьорите съветват през сезон есен-зима 2014 да се избягват ружовете с блясък. Ванитас, ванитатум ет омния ванитас. Други думи, суета на суетите и всичко е суета. На какво ли не сме способни ние жените в името на красотата, но желанието да изглеждаме добре е старо. Толкова старо, колкото стар е и света. Още по времето на Клеопатра е имало чудодейни рецепти за вечна младост и красота. В 21 век на помощ естествено идват модерните технологии. За две такива процедури ще стане въпрос сега. Тук в студиото на Доброто с БНТ 2 вече се присъедини нашия следващ гост. Това е доктор Йоана Алексова, която ще ни разясни из основи за тези две нови технологии. Аз, понеже не съм капацитет в областта, ще си ползвам пищовите. Така, едната процедура е наречена Оксиженео. Какви чудеса прави тя? Това е една технология, която е разработвана в продължение на повече от 2 години и половина, за да се намери оптималния вариант между гела, който се нанася върху самото лице и таблетката, с която се работи с единия накрайник. С този накрайник по принцип могат да се правят две процедури. Едната е Neobright, което значи изравняване и подмладяване. А другата процедура е изравняване и подмладяване, а другата процедура е Neobright, която е за подмладяване, изравняване и освежаване на самия тен. Така, нека само да покажем, че там в онзи край на нашото студио вече ни чака и нашият модел. Това е Руми, която ще се подложи тук на живо в студиото на една такава процедура. На Neo-Revive. На Neo-Revive. Така. Какво всъщност се случва, като започна да действа апарата? Какво става с... Аз искам да допълна преди да започнем с апарата. Това е, че това е една изключително нова технология. Така. И именно поради факта, че тя е толкова уникална, ние се спряхме да работим с нея. Да, защото аз също съм много скептична към такива апарати. Знаете, че много на пазара. Да, вече се предлагат чудеса от храброст, които ти обещават вид на холивудска звезда, но в крайна сметка... Точно така. Но това нещо е изключително и ефектът е моментален, поразителен. След първата процедура ставате и лицето ви е съвършено различно. Говорим, нали, и за изравняване на тена, на бръчките специално. Това е вкарване на хиалуронова киселина без игли. Това искам да кажа, че е нова технология. Това процедурата, която ще видим сега ли, ще е вкарване на хиалуронова киселина? Няма да имам мисля, че толкова точно време да покажем цялата процедура. Добре. Но този апарат включва и такава процедура, която е с ретинол, с хиалуронова киселина. И вече не е необходимо цялото лице да ти е набодено.
За да, а как влиза хиалурона? Сега ще видите. Сега ще видите. На принципа на насищане на кожата с въглероден двуокис, аз за това ще ви демонстрирам. Това с само каквато и да е демонстрация, нека да я види нашата камера, защото това е важно. Така, виждаме ли? Така. Ето сега ще видите. Какво се случва? Когато се нанесе контактният гел върху лицето и се сложи таблетката, която е индивидуална на самия накрайник, започваме с вибрационни движения да се движим по повърхността на кожата. Така. Там се образуват именно тези мехурчета, които са въглероден двуокис. По този начин... Тоест вкарваме въглероден двуокис в кожата до ниво дерма, отвън навътре, а в същото време се получава насищане на кожата с кислород отвътре навън. И по този начин тази хиалуроновата киселина и ретинола, който се намират в самия гел, проникват до ниво дерма. Като в същото време правим, освен оксигенацията, изравняването и подлъняването, с таблетката, която е съвсем натурална, съдържа сода, бикарбонат и лимонена киселина, се прави един много мек пилинг. Един да. Много мек пилинг, т.е. почистваме мъртвите клетки от повърхността на кожата. Има ли сезон, в който е най-подходящо да се прави тази Няма процедура? Няма сезон, защото всъщност в самите гелове, които се нанасят, не се съдържат никакви химически активни вещества. Съвсем натурални, едната е хиалуронова киселина и ретинол, както казах, който е за подмладяващо. Тоест, това са все неща, които ние така или иначе си ги носим през цялата година, затова не е сезонно. Така. А другата съдържа кочекова киселина и пак ретинол, която е всъщност за изравняване на тена. Така че абсолютно никаква химия няма, напълно безвредно е. Може да се прилага дори при млади момичета, които имат проблеми с кожата, акне, комедони, черни точки, защото се затварят порите и изчиства. И самия пилинг премахва мъртвите клетки. Много е важно да се каже уникалността на апарата, че това е триполярен ток. И сега триполярният ток да, вече идва малко е друга процедура. Да. Добре, чакайте сега тогава, за да не объркаме понятията, моите пъти на нашите зрители. Да отидем там, където сме се подготвили за демонстрацията. Заповядай, Вили, ето тук при мен, за да не пречим на камерите. Апарата е подходящ за... Ето това е апарата. Той всъщност е голям колкото един компютър. Абсолютно. Много малък, много компактен. Така. По принцип, лек, работи се с индивидуални таблетки за всеки един, което от хигиенна гледна точка е много важно. Сега ще ви покажа. Това е така наречения капсул. Така, само не знам сега, както с гръб сте се обърнали, дали някой вижда нещо. Добре, ето това нещо. Това е така наречения капсуген. Така. Имате ли нужда от помощ? Не. Не. Добре. Капсуген, това е таблетката, която се слага. Тази таблетка... Да, няма проблем. Се слага ето само тук. Към камерата, да може. Ето така. Много лесно. Това е. Вече имаме сложена таблетка. Имаме сложена Какво таблетка. Има в тази таблетка? Знаем ли? Тази таблетка казахме, че има сода, бикарбонат и лимонена киселина. В момента тя е гладка. Когато започваме да работиме, постепенно ще видите как ще се промени самата консистенция на таблетката. Тоест, тя така, ще стане лицето грапава. Преди процедурата трябва да е абсолютно изчистено абсолютно от грим да, и от, точно така. От всичко. Така. Слагаме какво? Някакво кремче. Ами, това е специалния гел. Това е уникалността на процедурата. Който тази е плод таблет, на толкова много разработки, така. За да се стигне до тази... Точно така. Тази таблетка в комбинация с този гел създава тези микроскопични мехурчета. Добре, може ли аз само да го покажа как изглежда? Ето, това е едно розово гелче, което сега ще използваме. Ще го нанесем върху лицето ли този гел? Това се нанася върху лицето с четчица, специална за козметика. Казаха, понеже половината лице трябва да се види, затова ние ще направим сега и да, може би, за да видим лице, разликата. За да видите след това разликата, когато пипнете, за да видите, че има разлика в консистенцията на кожата след процедурата. Така, трябва да внимаваме, може би, с очите. Сега това ми хрумна. Това е втора процедура на Руми, искам да кажа. Да, а колко процедури трябва да се направят? Трябва да се направят 6 процедури. През какъв интервал? Веднъж в седмицата. Да, всяка седмица. Това нещо продължава месец и половина. Така, след това се прави само поддържаща процедура, веднъж в месеца. Като може да разчитате изцяло на това, че кожата ще е обновена, бръчките по съвсем друг начин вече заличават се и имате един свеж младежки вид.
Да, така подмладяваме лицето. Трябва наистина да се придаваме му свежест. Поддържа схемата на процедурата, която е предназначена. Така, ето го и на крайника. Да, ето го и на крайника. Сега ще направим на румите. Хора с някакви лице. Бемки, с рани по лицето. По принцип, при нарушена цялост на кожата, когато... Не трябва да се работи. Да, не трябва да се работи. Когато има активно акне, все пак също не трябва да се работи, защото малко или повече може акнето да се разпространи по този начин. Но процедурата е много приятна. Не е болезнена, абсолютно предполагам. Абсолютно безболезнена. Усещането какво е? Тя Руми може да каже, много приятно е усещането. Като масаж на лицето. Да, може да се работи с този апарат и на крайник. Може да се работи лице, шия, деколте и ръце. Особено по ръцете, те са тези, които издават възрастта на жената. И шията, разбира се. Шията също. Защото ако лицето си можем да гримираме, то шията е малко по-сложно. Ръцето също. Точно така. Това е процедура, която е желая... Ето вижте как се образуват микроскопичните мехурчета. Виждате ли? Ето тук. Да. Не знам дали можем да погледнем и с окото на камерата. Ето тук също. Ето тук има нещо като бяла пяна. След това са мехурчетата. Всъщност това, което демонстрирахме преди малко с... Точно така. Да. Всъщност това кръгло нещо, което спукахте, представлява нещо като една клетка. И нагледно, която се насища с въглероден двуокис, за да може да накара кожата да произведе кислород. Повече кислород. Сама да го произведе. Да, точно така. По принцип всичките кислородни процедури за лице казват, че са изключително полезни. Да. Да, така е. По принцип. Ето, виждате ли сега как се образуват мехурчетата, микроскопичните мехурчета? Точно това е насищането. Няма възраст за тази процедура. Няма абсолютно никаква възраст. Всеки може да я прилага. Всеки може да я прилага. Има ли хора, които не биха могли да я прилагат? Например, бременни жени, има ли някакви рестрикции за тях? По принцип бихме наблегнали специално на бременните жени, че желателно да не се прави, особено в първите няколко месеца, защото все пак има вибрационен момент и знаем, че... Вие, между другото, доколкото знам, сте и... Аз съм работила, педиатрия съм работила, да. И неонатология съм работила. И затова просто мисля, че по-добре... Не е добра идея. Да, желателно е да се изчака известно време, след което тези процедури могат след това да се ползват, целогодишно да се правят. Така, това е само вибрация в случая. Това е абсолютно само вибрация в случая. Работи се 10 минути с тази процедура. Нео ревайв е 10 минути. Нео брайз изравняване на тена е 8 минути. След като приключи процедурата, може би, понеже няма да ни остане време да разкажем и за другата, която също ми се струва много интересна, да предположим, че са минали вече 10 минути. Добре, можем да предположим, че са минали вече 10 минути. Какво правим след края на процедурата? След тази процедура, която сме направили, сега трябва да почистим лицето много внимателно. Така. Тази водичка ви трябва за почистването? Тази водичка ми трябва да почистим. Добре, това ще съдействам. Много внимателно трябва да я почистиме от този гел и от пяната, която се е образувала. Да, от пяната, която се е образувала. И след това, как трябва да се поддържаме една седмица до следващата процедура? Нещо специално трябва ли да правим? Нищо специално. Това даже е процедура, която може да се направи преди сватба, преди парти, защото лицето светва. Еднократно, почиства се. Има моментален ефект, така да се каже. Има моментален ефект, да. Точно така. Добре е да кажем, че апарата и самата технология е изобретена в Израел. В Израел. Да. Израелски е апарата. Те са от доста дълги години работят, най-напред са започнали да работят с триполарния ток. Триполарния ток е... Сега ще разкажем и за триполарния ток. Това са всъщност специални вибрации, които... Не. Вибрацията беше тук. Това. Вибрацията беше тук с този апарат. А триполарния ток си работи... Триполарен е, защото има повече от 3 електрода. Значи има задължително 2 минуса и 1 плюс. Това ни разрешава да работим до 41 градуса температура на лицето много бавно. Като естествено, самия... Това се прави със същия накрайник, така ли?
Може ли само? Не. Не, с другия. Само да покажем на нашите зрители повече. Трябва ли ни още вода? Искам да кажа, че веднага след процедурата може да се нанесе грим. Това е хубаво. Веднага след процедурата може да се нанесе грим. И е много удобно за събития, да, партията. Сега. Освен леко зачервяване, което това естествено е нормално. Ще премине... Но наистина, не знам дали може да се види от нашата камера, но наистина аз с просто око виждам как... колко е загладено и как наистина има разлика. Само 3 минути сме работили общо взето. 3-4 минути сме работили сега върху тази половина. Така, тази половина, да покажем на набързо този накрайник. Това е този накрайник, който е за триполарен ток. Така. Тук вече отиваме на другата функция. Функцията е триполарис и това избираме. Е всъщност процедурата, да, която премахва бръчките. Която премахва бръчките. Това е така наречения радиочастотен лифтик. Но за да можем да работим с него, трябва да нанесем един специален гел, така, който е на глицеринова основа. Нанася се в много малко количество. И се просто, разнася. Да, и се разнася. Просто за да имаме по-добър контакт между апарата и кожата. И кожата. Работихме с 9 волта, което е много малко. Така. По принцип е много малко. Сега, например, ако изберем лице, ние ще работим лице. Процедурата е 25 минути. 25 минути. Третират се само бръчките. Третират се всички зони, в които, например, ето и тук, може да сетите, които има и увеличена мастна тъкан, третират се бръчките, третират се... Изчезват ли? Има видим ефект след първата процедура. Да, желателно да се направят 6 процедури, за да се види наистина реалния ефект. Може да апарата не е универсален. Да. Значи, зависимо... Не, то е ясно, че не прави чудеса. Това не е магическа пръчица. Има предвид, че може да се работи с 3 вида температура в зависимост от чувствителността на кожата на пациента, с който работиме. Дали ще бъде лоу, около очите може да бъде лоу. Или медиум. Това са 38, 39 и 40 градуса температура. Усеща се едно много приятно, леко загряване. Нещо наистина качествено, да, абсолютно безвредно. Може да го прави целогодишно. А за този триполарен, как беше? Ток. Триполарен ток. Ерех. Добре. Има ли хора, които не бива да се подлагат по някакви здравословни причини? Може би. Важно е да предупредим... Да, с тежки сърдечни заболявания. С псориазис. Да, с кожни заболявания. Не е добре да се... Но по принцип те казват, че процедурите са абсолютно безвредни и че могат да се прилагат при абсолютно всички пациенти. Това е тенденцията. Едната процедура, първата, която показахме, тя е подходяща за млади лица. Втората процедура на едно по-младо лице не виждам какво може, освен да се почисти. Нали? Те, младите хора нямат този вид бръчки, пачи крак или по-дълбоките бръчки. Вие правили ли сте си процедура, любопитно? Аз съм си правила само една процедура и то поради липса на време не съм си правила повече процедури. Добре, аз ви предлагам да седнем сега. Мисля, че долу-горе успяхме да се информираме за тази нова технология. Тя тепърва ще навлиза и в България и тепърва дамите ще я ползват. Малко преди края на нашата среща да кажем основни неща, които са свързани с поддръжката на кожата ни през есента. Всеки сезон си има своите характеристики. През есента и зимата какво е важно да знаем, за да поддържаме кожата си в изрядно състояние? Ами аз може така накрая като финал от моя гледна точка да кажа, че е изключително важно да се посещават козметичните центрове. Също така е важно да се използват подходящи кремове за есенно-зимния сезон. И независимо, че есен-зима, трябва да се използва фактор. Дали ще е крем, дали ще е фондютен с SPF, което е много важно за кожата, за да не стават петна. И бръчки също се получават от... Да. Как да се борим с петната, между другото? Дайте някакъв... Защитни кремове. Слънчезащитен крем винаги, по всяко време да ви е в чантата или фондютен, който е с 30 фактор. Жени, които се гримират, а тези, които не се гримират, с защитен крем, задължително. Веднъж появили се, какво да ги правим тези петна? Как да ги преборим? Ами ще ги третираме с Нео Брайт. С нещо семпло вкъщи. Дайте някаква такава бърза идея. Нещо семпло вкъщи.
Не знам. Знам, че ти си противник на тези експерименти в домашни условия. С тебе и друг път сме си говорили. Да. Но чувала съм, че с лимон и мед, ако се направи някаква маска, действала много добре, вярно ли е? И по принцип има хора, които го правят и казват, че... Че им се отразява добре. Но лимона изсушава доста кожата. Пък в тези студени зимни дни ще трябва да се увлажнява и да кожата да става по-мазна. Може би това е подходящо за летния сезон. През лятото, може би, ако имате свинска маска, ще обилно може да намажете и да застанете пред телевизора. Да, както на времето, да. Така, особено ако на времето, бебетата ги мажат. Вече има такива технологии, че въобще защо говорим за домашно насилие вкъщи. Това си няма смисъл. Има вече такива процедури и неща, че не е необходимо. Искам само да добавя, че желателно все пак след процедура да има някаква слънцезащита, макар колкото и щадяща да е процедурата с тези озонови... Тоест, видове. Заключението тук е, че винаги трябва да имаме лицето ни да е намазано с точно някакъв така, фактор. Дори и през зимния сезон. Много ви благодаря, че бяхте гости в студиото на Доброто с БНТ2. Надяваме се, че сме били полезни. И сега, в последните минути на предаването отварят вратите на нашата телевизионна работилничка, рубриката, с която ви провокираме сами да създавате красиви неща. Следва една оригинална идея за нестандартен подарък, поне според мен. Как се прави букет от плюшени играчки? Вижте това. Букетът е универсален подарък за всеки повод. Той може да бъде аранжиран по хиляди начини с цветя, бомбони и дори плюшени играчки. За това как може да направим сами букет с плюшени играчки, ще ни разкаже аранжорът Марина Димитрова. Здравей! Здравей! Какви материали са ни необходими, за да направим един такъв букет? Значи, преди всичко са необходими плюшените играчки. Като съветете те да не бъдат много големи, защото просто ще стане грозно и неудобно, и да не бъдат прекалено малки, защото ще си изгубят. Значи, може би това най-добрата големина, така с половин длан приблизително. И това всъщност са ключодържатели, от които е махнато това нещо отгоре. Начинът на закрепване на самите играчки в букета може да бъде различен. Аз ще покажа как това се прави с тел, защото може би най-лесно и бързо. И понеже нашите играчки са кафяви, в случая съм избрала златиста органза, тя пак в кафяв цвят. Креп хартия кафява. Креп хартия трябва да бъде два цвята, за да може да се направи хубава разлика, да си подчертая играчката. В случая кафява и жълта. И лента за връзване. Значи ни трябва една тъничка лента. Такава атлазена. И широка или атлазена лента, или ето такава за подаръците, за да си вържа букет. Преди да започнете да работите, си подгответе ножица, клещи, телбот, игла и конец. Взимаме тел и отмерваме според големината на букета, височината по-точно. Ние си решаваме колко ще е висок, нали? Да, така? Може да направите и 2 метра, дали ще бъде красиво. Не е проблем, ако стане по-дълъг, защото винаги може да се отреже това, което е излишно. Букетът може да бъде поднесен и на деца, нали така? Абсолютно. Значи в случая, понеже закрепването на играчките, както казах, може да бъде по различен начин, може да бъде направено с основа с конус и играчките да се залепат с топъл силикон. Но детето, ако реши да си ги вземе тези играчки за игра, вече ще стане малко трудно, защото играчката може да се повреди. Докато такова закрепване с тълта не поврежда играчката. Пробийте играчката с тел и съединете двата и края. След това изрежете от органза двойно прегънато правоъгълно парче, което да може да увие играчката. Вземете игла и конец и зашийте парчето. Ето такова нещо си получавам. Пристягаме въпросното творение. Опираме. А конеца ни трябва да стига до края на плата. Сега ще видите защо малко местенце да си остави. За да може
да се събере, когато изкарваме отвън. Така. И тази количка. Сега трябва да се съберат тези два края. Затова оставихме малко място без бот, за да може единия край на количката да влезе в другия. Стане едно цяло. С помощта на телбот прикрепете стърчащите краища, така че да се получи форма на чаша. Сега взимаме нашето мече и го слагаме вътре. За да не се движи, закрепете с лента за украса. По същия начин пригответе и другите плюшени играчки. И сега вече ще сглобяваме нашия букет. Това ще бъде за основата. Два цвята креп хартия. Значи като размер, ето такива рула. На дължина това е половин руло. Парчето, което ще е отвън, трябва да е малко по-дълго. Закрепете хартията в двата края с телбот и сложете двете хартии една в друга. След това увийте парче тел около дръжките на плюшените играчки. И сега вкарваме букета вътре в основата. Пристегнете с тънка лента за украса. Върху нея сложете панделка и украсете. Сега ще направим вълнички на хартията, за да изглежда по-красиво. Просто разтягаме краищата на хартията. Ето един мил и симпатичен подарък за вашия приятел. Готов. Подаръкът е подходящ за малки и големи. Така приключва днешното издание на Доброто с БНТ2 от София. Утре е ред на колегите от Варна. Те ще ви покажат как да създадете красиви декорации с рисувани камъни за дома, офиса или пък за градината. И още как да си направите сами уникални вази за цветя. За днес толкова, още точно след седмица. Вторник в 9. До скоро!